Докато Снежанка и принцът се разхождали в двореца, зрънце съмнение не давало на кралицата покой. Затова тя отишла да се посъветва с нейния най-верен съветник – вълшебното огледало. Огледало на стената. Коя е най-красива на земята? С изящност и хубост славиш се, кралице ти. Но девица чудна аз съзрях при първите лъчи. Сега, що ми сърцето и в любов гори, тя надмина красотата ти. Нима? И коя е тя? Сабаносови коси, устни алени и кожа бяла като сняг. Снежанка?